ايه بقى بدوك؟ شباكتي مش لاك جريك بدي اكتر مش لاك باتي مش زعر نوك جريك توك جريك تريد سيارتش تو ايه كوكو اسكت لسا هي هي بلي سلام جلاو كيف تا Пролети есен, някой ли спада? Не е запушено, има така, сега да чакам да се... Уж дали трябва да махнеш ти от клюнята, че е да махнеш мрежата, да е слява. Нали ти си се дърсти? Чечок. Чечок. А? Где? А?
Браво, много хубаво. Изцапай му. Не бе, да гледам дали... Да пусна още едно филмче. Чакай две минути. Може ли да пусна още един филм? Чук, тук е дали... Не съм добра. Ей, древчо.